За съжаление, половината от българските мъже са извън минималните норми, позволяващи естествена репродукция. В началото, когато започнах да работя, много трудно можех да дам на мъж лоши показатели и те бяха много по-малко в сравнение сега след 12 години. Преобладаващата част от мъжете е с занижени показатели. Немалко са и случаите на стерилитет, причинен от лош начин на живот. На първо място това е тютюнопушенето и както и употребата на алкохол. Системната употреба на алкохол води до нарушаване на секрецията на тестостерон, вследствие на което оплодителната способност на сперматозоидите силно намалява. Друга причина може да е работната среда, особено при наличието на бои и химикали, които увреждат репродуктивната функция при мъжете. Красин Каракоцев работи в частния сектор и твърди, че стресът често причинява различни болести. Чувал съм, че доста хора се оплакват именно от влошено така полов живот, именно заради това, че работят много и изморени са. Когато се приберат, нямат време, нали, така да обърнат внимание на жена си. Заради това мисля, че стреса води до голяма степен от тези лоши вредни навици, мога да ги нарека. Последните проучвания показват, че натоварването на работното място може да доведе дори до кожни заболявания.